Аз съм щастлива. Аз съм щастлива. Аз съм щастлива. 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 Животът ми е прекрасен. Very good. Взимам повишението и то съвсем заслужено. Сигурен ли сте? Аха, разбира. Не, не, за мен няма никакъв проблем. Не, не. Всичко постигнато от мен в този живот е на кръгла, на кръгла. Реших да направя нещо много голямо. Много голямо. Нещо, което ще бъде запомнено и ще даде отзвук в обществото. Венеция Тошкова. В цялата си прелест.